Слава на Господа, братя и сестри! Днес ще говорим върху Вие сте солта на земята. Ние живеем в свят, който често изглежда безсмислен и пълен с тревога. Всички търсим нещо – щастие, сигурност, признание. Но Исус ни дава една формула, която не просто задоволява нуждите ни, но ни превръща в източник на вкус, смисъл и запазване на доброто в този свят. Като християни, ние сме призовани да бъдем солта на земята. В Матия 5 глава 13 стих се казва: Вие сте солта на земята. Но ако солта обезсолее, с какво ще се осоли? Тя вече за нищо не струва, освен да се изхвърли вън и да се тъпче от хората. Това сравнение е мощен призив за нас като християни и за нашата роля в света. Солта е важна не само в кухнята, но и в живота ни. Тя придава вкус на храната, а също така има способността да запазва и предотвратява развалянето й. Подобно на това, ние сме призовани да внесем вкус, радост и надежда в живота на хората около нас. Като сол на земята, нашата задача е да живеем така, че да бъдем светлина и да показваме добри дела в обществото. Солта е полезна само когато е смесена с храната. Също и християните не трябва да се отделят от света, а да влизат в него, за да го променят. Ние не сме тук, за да сме безлични или да стоим на страна от невярващите в света. Бог ни е призовал да бъдем активна част от света, да показваме любов и да служим на другите. Когато хората ни виждат, те трябва да виждат отражението на Христос в нас. Солта има свойството да променя вкуса на храната. Ние сме призовани да променяме обществото около нас, чрез добрите си дела и чрез свидетелството си. Наша отговорност е да говорим за Божията истина и да бъдем инструмент за промяна в сърцата на хората. В свят на безнадежност, осоленият християнин носи радост, мир и надежда. Той превръща всяко ежедневие